Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа. Аз съм Милена Янинска. Провал на борбата с бедността у нас. Въпреки на колкократното увеличение на минималната работна заплата през последните години, броя на работещите бедни у нас се увеличил с 50%. Синдикат КТ Подкрепа предупреждава, че ако се стигне до замразяване на доходи или увеличение на данъци, редица сектори ще излязат на протест. Останете с нас! Работещите бедни. Оксиморонът, който у нас е реално съществуващ тревожен феномен, а от 2008 година насам бележи двоен ръст. Коментираме възможните решения. Политическо-сатирично кабаре. Едни от най-обичаните актьори от сатирата вземат на прицел родните държавници. В рубриката предизвиквам те с Деси Жаблянова. Расте броят на хората, които не могат да задоволяват базисни нужди с доходите си. 1 милион са лицата, които са без работа и с неясен източник на приходи. Мой гост е главният икономист на КТ Подкрепа, Атанас Кацарчев. Добър ден! Здравейте! Много тревожна статистика. 50% за какъв период от време? Това е някъде около 2008-2023. Това са 15 години. Обхващаме и периода на COVID, да, който най-вероятно също е оказал своето влияние върху заетостта и доходите. Естествено. Но въпросът е, че въпреки предприетите действия, реално погледнато би трябвало поне статистически бройката да намалява или да се задържа, а тя расте. Какви са причините според вас? Причините са голямата инфлация от една страна, от другата страна, че самите доходи не се актуализират толкова бързо, колкото расте инфлацията. Ние знаем, че се намираме и във валутен борд, което също по някакъв начин влияе върху системата. Но реално погледнато тук няма искам механизъм. Само една скоба, една пауза да натиснем, защото това е много неразбираемо за обикновения данъкоплатец. Как валутния борд влияе на системата, на инфлацията, на цените? Нали не трябва да влияе? Той не трябва да влияе, но влияе. Как? Цените растат, тъй като сме в свободен пазар. Нали, това се вижда, особено при цените на електроенергията, което пък е фрапиращо, какво се случва при нас. От друга страна, валутния борд забранява да печатаме пари, т.е. да се добавя инфлация, но с тези напечатани пари да се допълват доходи, за да може да има по-бърз догонваш растеж дохода. В случая това е невъзможно да се прави към днешна дата. Сега ще правим едно изследване по отношение на сивата икономика, да видим какво ще излезе и там. Т.е. дали тя се запазва на някакви нива или тя също расте. Тук предполагам, говорим за тези 1 милион души, които не са регистрирани, но част от тях вероятно получават пари от чужбина, от свои близки. Или работят в сиви и черния сектор. Да. Това лесно ли се доказва? Как се проследява? Аз ще дам един прост пример. Най-просто нещо, за да видиш дали един сектор или бранш крие някаква сума е поглеждаш какъв е приносен в брутния вътрешен продукт и от друга страна поглеждаш какъв е относителният дял на данъците, които плащат спрямо общите данъчни приходи. Обикновено, когато има разминаване повече от два пъти, нещо се случва в този сектор. Тоест там се крие нещо. Сега знаем дискусията за ресторантьорите. Сега четох някъде статистиката, която НАП изкара. Те са си на нивата от преди повече от 20 години, 1:8. Мисъл, плащат относителен дял данъци единица, а всъщност участва с брутния вътрешен продукт с 8 единици. Тоест там отново имаме достатъчно висок сив сектор. Въпреки, че според така представители на сектора, всичко намаляване е на ДДС-то и светли тази сива част. Не се вижда статистически. Не се вижда. В същото време, ако се увеличат в момента данъците при тях, ще рефлектира върху цените, съответно върху нашия джоб. Цените са достатъчно високи. Пак ние сме потърпевши. Да, винаги края на веригата е човек, работещия. Да. И ако той няма достатъчно доходи, ясно е, че той търпи загубите, защото той плаща абсолютно всичко, което касае и данъци, и печалби. Кои са тези работещи бедни, за които говорим днес? По сектор, по години, по пол? Има ли яснота профила на човека, който се труди значи, и изкарва пари? Профилът е средностатистическия. Мисля, те са засегнати всички сектори масово. Въпросата причина, че жизнения минимум или така наречената издръжка на живот е около 1500 лева нетна сума. Знаем, че минималната работна заплата за тази година брутна е 933, за до година ще бъде 1077, което реално погледнато означава, че хората ще продължат да бъдат под тази издръжка на живота, т.е. ще трябва да търпят лишение. Най-лошото е, че лишение търпят и децата в тия домакинства и в тия семейства. Единственият начин да се справим с това нещо е минималната работна заплата да расте. Това е единственото решение.
И тук работодателят ти казва, пари няма. Няма пари, да. Да, и сега тук, понеже Института за пазарна икономика каза нещо много интересно. За тази година са раздадени 28 милиарда от печалбите на фирмите, които са някъде около 60 милиарда, грубо сметнато, по прихода, който е в държавния бюджет. 28 милиарда лева е с 10 милиарда повече, отколкото са всички заплати в държавата. В държавата, не в администрацията държавната, да. В държавата. Това число всъщност представлява огромно число, което отишло в джобовете на определени хора. Част от тях отиват в банките, т.е. това са мъртви пари, не участващи в икономиката. Не се виждат инвестиции, в същото време се търсят инвестиции. При 28 милиарда това са 14 завода за електромобили, чисто нови, построени, защото 1 милиард струва инвестицията на Китай в Турция. Тогава за какво говорим, че няма пари? Тези 28 милиарда раздадени, реално погледнато, не отиват за заплати, не отиват за инвестиции, те отиват за злолуксозни имоти, къщи и банкови сметки. Те не се завъртат, не създават продукт. Кой е виновен? Работника или работодателя? По какъв начин работодателя преценява, че няма да инвестира, а по-добре да си вземе парите и да си създава един луксозен начин на живот? Защо? Като виждаме какво се случва въобще и в Европа. Говорим за всякакъв вид зелени, кръгови и какви ли не икономики. Но всъщност нашата икономика изчезва. Ще дам още един пример. Затварянето в момента тече затваряне на завода в Стамбулийски за хартия. Защо? Защо собственика реша, че ще го затвори? Никой не иска да го купи, никой не иска да инвестира. Изгоряла машина за крафт хартия. Много хубаво. Най-вероятно тя е и застрахована. Но защо ти затваряш целия завод? Най-вероятно обаче трябва да разграничим тук частен бизнес от държавни предприятия. Не, това е частен бизнес. Но това не означава, че някой частник, как последните 30 години се случва, отива, купува се един завод, поддържа го определено време, след това го затваря, защото представлява конкуренция спрямо другия му завод, който е основен. А ние сме периферия. Това се случва на практика. В Германия не затварят първо германските заводи. Нали? Затварят всички периферни извън Германия заводи. Така че ние сме в периферията. И ако тук държавата не предприема мерки за да защити съответните предприятия, оттам и работещите, оттам и регионалната икономика, въобще за какво говорим всъщност, като политики? Всъщност вие заплашвате държавата в опитите и да задържи този 3% дефицит, който е така необходим на страната. Ние заплашвате, само по отношение на еврото е необходим. Да, по отношение на еврото, но жизнено необходим, доколкото виждаме, всичко се нагласява така, че... Честно казано, чисто житейски, ако сме вкъщи едно семейство, какво аз да преценя? Банката ми каза, че трябва да държа поне 100 лева в сметката си, за да имам банкова сметка, в същото време децата ми да гладуват. Не, ще ги изтегла тия 100 лева. Тоест, трябва да се сложат везните правилно. Кое е по-важно? Благоденствието на хората или влизането в момента в еврозоната? Днеска еврото пак се е сринало на световните пазари, то е поради всички политики, които се водят последните години. Европа става неконкурентно способна. А защо ние трябва да вървиме по пътя на неконкурентно способност? Вие сте категорично против това да бъде за сметка на данъкоплатци, замразяване абсолютно на заплати и увеличаване на данъци. Да, пари има, както се вижда в икономиката, но тези пари явно не достигат нито до работещите, нито до бюджета. Заплашвате с радикални действия, което какво означава? Което означава, че ако не постигнем достатъчно добри условия за следващата година, най-вероятно ще има масови протести. Поне с това ще се почне. Кои сектори, знаете ли, бихме най-ощетени или най-активни в това отношение? Учителите със сигурност. И макар че там се говори, че заплатите са много високи, но не са и много високи заплатите, за съжаление. Те кютат там някак си. Вижда се, че има някакъв интерес за силен последните години, но той не е чак толкова голям. Много тежко е положението в здравеопазването. С част от кадрите, както и в детските ясли, педагогиката. Въобще няма сектор, всъщност, който да не е засегнат. Нали, да не говорим за МВР, отбрана и какво ли не е още друго, което беше написано. Защото реално погледнато хората имат нужда да получават толкова, че да живеят нормално. Да. Не можем, ние в тази държава сме постоянно стресирани, защото някой обяснява, че нямало пари. И е по-важно да влезем в еврозоната, отколкото ние да живеем нормално. Сега ще влеземе и в Шенген, предполага се, след 12 декември. Хубаво, влизаме в Шенген, влизаме и в еврозоната и пак сме си последния на опашката по доходи и жизнен стандарт. Ами, това не е нормално. Къде е баланса между двете системи? Стандартно всеки път, когато излезете с черна статистика, предлагате и решения на проблема. Нека да разгледаме и това, което според вас може да ни извади от... Това, което е важно за нас, да, е икономическа политика.
икономическа политика. Няма такава. Никой в момента, слушам Народното събрание вече за не знам кой път, никой не говори за политики. Говориме си за кой какъв ще бъде. Най-стария, най-младия. Имаме правителство преди да започнем да създаваме политики. Не, то правителство има. Но къде са политиките? Дори да е служебен кабинет. Има и работещо Народно събрание. Трябва да има политики. Накъде върви България? Накъде я водят елитите на България? Приемането на легална дефиниция за издръжка на живот би ли поставило начало на една такава икономическа политика, за която вие говорите? Не, това е част от системата по отношение на защита на правата на работещите. И тук е важно да се търси баланса между двете системи. Издръжката на живота е важна, защото трябва да се измери адекватността на тази минимална работна заплата. Стигат ли парите на един човек, този човек да живее достойно или не? България не. Определено. Как ние ще достигнем това ниво? Решение е много. Но първото решение отново пак ще го повторя са икономическите политики. И не затварянето по възможност на предприятия. Няма как да затваряш предприятия и индустрия, независимо поради какви причини, някой да стои отстрани и да казва това не е моя работа. Нали, просто това си говорихме даже и с таксито, с което дойдох в момента. Нали, как никой някакси има огромна апатия. Прави се някакъв референдум, никой не участва. Всички седат по кръчмите като хъшове и псуват системата. Добре, но това не дава решение. Това са същите тези работещи бедни. Да, ако не се обединим да си търсим правата, това ще създаде съответния натиск върху системите, които да почнат наистина да функционират. Да, има го този стрес от тези постоянни смени във властта. Но това не означава, меко че казано, това е... стрес, да. Според мен, ако позволите лично мнение да изразя. Да. Но това не означава, че трябва да се спре процеса. И на къде вървим? Добре, може ли да поговорим малко с цифри? Mm-hmm. Как би изглеждала минималната работна заплата, обвързана с този жизнен стандарт, така че да задоволява наистина потребностите на едно семейство или на един човек? Да, ако гледаме последните сметки, които са за следващата година, би трябвало нетната минимална работна заплата да е около 1500 лева. Нетната. Да. Не по-малко от тази сума. А ако говорим за домакинство, сумата трябва да нарасне. Въвеждане на необлагаем минимум за доходи под жизнения минимум е едно от другите. Да, това, защото това допълнително ще допринесе. Тоест, ако ние имаме необлагаем минимум, това означава, че брутната минимална работна заплата не трябва да е толкова висока. Тя ще падне с 10 пункта надолу. И това ще даде глътка въздух на всички. И което за мен също от лична гледна точка и от гледна точка на синдикатите, това е допълнителна помощ. Да, имаме данъчни облегчения по отношение на това колко деца има в семейството до под 18 години, но това е част от системата. Както знаме, напоследък браковете не са много модерни. Имаше една много интересна статистика напоследък, как са все по-малко семействата с деца у нас. Дали са обвързани тези данни по някакъв начин с това, че се увеличават работещите бедни? Това е друга причина, която е индиректна върху решението, но напоследък по-скоро имаме масови настроения по отношение на брака, съжителството и децата. Да, една от причините е, че хората нямат достатъчно ресурс за да гледат децата. Втората причина е, че всички работят до преклонна възраст. Нямаме достатъчно баби и дядовци, които се занимават с внуците. Както се вижда, нямаме стаи в детски ясли, детски градини. Там текат ни процеси, кой къде да се запише и как да се запише. Така че за мен цялото това влияе. Инфраструктура. Нямаме инфраструктура. Нямаме въобще възможност да реагираме. Извинявам се, съм си изключил телефона. Ние сме в социална мрежа. Да. Тук може. Така че, да кажем, вие сте млади хора някъде извън София. И там нямате нито ясли, нито детски градини. Не. Нямате възможност къде да работите. Трябва да пътувате ежедневно някъде. С кого се виждате там? По какъв начин тече вашия социален Господин живот? Господин Кацарчев, за финал очаквате ли да ви чуят? Първо предупрежденията за данъците и замразяването на доходите. Не, против. Категорично против замразяване. Аз не вярвам да се стигне до там, че да се замразяват доходи, при положение, че както се вижда последния месец инфлацията започва отново да расте. Това ще бъде допълнителен минус за всички работещи. Надявам се на здравия разум. И на това да се престанат вече, защото ако има още едни избори и пак се криеме за това, че нямаме власт, която да взема решение, това вече не е оправдание за никой от властта или от политическите партии, които участват там. Тяхна е отговорността да се разберат какво се случва, тяхна е отговорността да предлагат решения и икономически политики. Благодаря за този разговор. Предполагам, че ще говорим отново след няколко седмици, ако имате желание. Ако има бюджет. Ако има бюджет.